Дай му! Аре малко на 54 да побяга. Километър 24. Краката ми са свежи. Екстра. Споко. Че май се загубих фокуса. Последно светло. Айде. Браво. Няма кучета. Няма кучета, викам. Абе не, с Христо се приближиха, ама сега избегах. Към 3 минути някъде. Нещо да е, казвам ти. Аре до тази лампа и надолу няма светлина. Аре, краше. Абе, каза, че не го гони. И между тях е около 3. Бос. Ето тук, че е последна светлина. Айде. Ето ти го резервни черни. Ветловката трябва ли? Не. Айде сега. Колко е рагитата? С Иксо не знам. Не знам сега. Айде ми го. Един гел има. Искаш ли повече от един? Тук има един. Добре, не два. Солетки, кърпички. Горе чам. Айде, успех. Айде. А? За мен е важно да завърши добре.
Беше толкова, че си изкушавах да го натискам, но гледам, че Споко. Има кога. Еге, там са. Браво, Христо. Да, бе, да. Чакай, че отдавна успяхме хубаво да те снимаме заради тъпите кучета. Айде. Давай. А? Да. Тъпото, че не трябва да си гледам камерата само, защото не става. А? Ами не го следим, защото е назад. Айо. Ами, къде са да? Захари. Те само си вземат. Той ще имаш и дехи. Имам. Точно тук. От Ярема да ходим на това. Ние от Ярема да отидем направо на Бистрица. А пък стои от Ярлово да отидат на Брезите. Въпросът е, че ако иска да се премести при Стоил, може да остане на Ярема и те да я вземат. А ти що ще се ме? Тя трябва да бяга последните 5 км поне, аз така си мисля. Ние маратонки видях в багажника. Айде, Иво, същата е разликата, давай. Има твърдо около чанка. Тръпка? Да. Гело имам, само то тук. Ай. Казах, да, имаш. Я гледайте сега в дясно за загубения челник. Ако някъде го видите. Това ще е долу по снег.
Айде. Тук съм бос, не мога да... Тоест с сандали съм и не мога да бягам бързо. Много е зле. Нищо. Айде. Айде! Браво! Не, обувки няма да сменя, а друго яке? Колко време на предишния? Супер беше разлика. 7 минути. Някъде. Кой ме гони? Дани. Добре, сега ще справя. Тъй са на тък. Викате за много ме държите или горе на бъде? Правилно винта. Отборна кола. И баси майката. Дай, че тръгна. Иска да го погалиш с рамото. Е, тук ще станат най-добрите кадри от цялата Витоша. Много бегаш и много решех се. Да, верно. Най-тежката криза май мина. Е, това е. Само това се чува. Яне се. Е, Тошко отзад с телефона ти флексва. Погледни го. Ще припадна. Има 9 часа. Минимум. Минимум. Внимавай, тук още едно куче има. Привери си кола. Тикай си педнията. Колата направо. Тук ми изглеждаш по-свеж, отколкото на Чуйпетло. Идеален е. Да. Сериозно. Малко ура си всички пейсари. Грамаха другите пейсари. Имаме и чисто вода. Ама не, това е моето. Аз си забравих моето шише и те ми дават това на това. Че го бях сложил в едно хладилно чанте, да седи така на хубава температура и забравих чанте. Еми... Също тук като скорела, само че малко
точно цифра, не спирах. Стисках и нали. Сега се позакрепи. Ще стане, бе, ще стане. Много добре. Там това нещо не ми харесва. Да не е обърнато, ей! Някой да не го обърнал това. И той ще го обърне, бе, човек. Знам ли? Айде, момчета, това беше... На Евроспорт няма такова. Браво, Иво! Айде, Иво! Браво! Браво! Добре. Добре. Ай. See ya. Yes. Айде! Нещо конкретно. Сабле, че тази ветровка, бе. Си да те ви кажете, Дани, колко е минало си мало. 10 минути ти беше разликата. Не си много интересува. Тук като дойдеш ще ти кажем. На Драгалев силата. Да бе, там е Йоана, там ти чака вече. Не, Йоана не си минал, ние ще дойдем на Драгалев. А, така да е, да. Там където излиза съветка ще дойдем. Какво? Колко беха до Симеоново, бе? Хайде, пейсърът идва. Давай! Браво, Христо!
Внимавай! Само да даваме си информация. Айде, не остана. 12-13 минути. 13 минути на това, на градинката на Симеоново. На Симеоново няма отчитане. Там, където ви видях предния път. Разбираме второто място. Айде, момчета. Айде, мерси. Здрасти. Човек, направена. Трябва да го справя малко. Вярвам, че ми избутах това. Си го пише дълго бягане днеска. И ще го избуташ къде ще ходиш. Само. С отсечки. Верно си с отсечки. Връща ли едно по-назад? Връщаш ли назад? Нямам толкова, че не ми се напълваш. Не. Няма го долу зад светофара. Мога да ходиш, бе. Чакай да ходя. Ако искаш от тук можеш и назад вече. Да, бе, да. Чувствам се сякаш ще умра, но чакай да ходя. Това не се приема. Тошко и Калин са много доволни, че видяха другите пунктове. Така че си изпълнил. Аз за тях бягам. Ти кажа, че ако нямаш спорт, ще ядеш просто 100% на яро. Пейсъра изигра важна роля. Аз виждам. Коментирахме го в колата, че е много надъхан и стабилен, но... Надявам се нещо малко поне. Петко движи пети, бе. Браво. Кой е пети? Петко. Петко? Да. Това е единственото, което има значение. Другото е... Да, не съм страдал наистина. Не ти личеше. Много стабилен беше. Не ми личи, ама той колата ми е добре, не ми личи, така че... Браво, Иво! Екстра!
Да, от различни ъгли. В другия край. Дай по-бързо сега! Браво, Танасов! Второ място за Майвол. В 40-то издание на Витоша 100, резултатът 8 часа 29 минути и 35 секунди. Чакам да ти си. Няма нощ. Не си спал цяла нощ.